И така, хора, тук сме с нашия любим Фрапс, който играем на 30 FPS. Yes! А не на едно. Fuck. Да, и снимах с DX Story. Поне пробвах се да снимам с DX Story. Обаче, видяхте какво ставаш. Не знам, защото ми товари толкова много компютъра. От по-прост съм. Нищо. Айде, толкова. Той така. Какво ще да правя, бе? Аз съм пълния идиот, бе. Ще трябва да взема дърво. Getting good. Да, сетих се. Ще да пробвам, ако съм на фенси, на шорт. Отново 30 FPS. So, cool. Ето защо бях на фенси преди малко. Защото иначе си игра с 100 FPS. Имам чувството, че ми се струва, че има нов звук сложен в това, защото когато го чупиш има някакъв много... не много слаб звук, обаче слаб звук, който е като изкърцване от това дървото. Някой цък, все едно вървиш върху някои дъски, които са много стари и те скърцат like shit. Не съм виждал модове все още за 1.7.9, обаче искам да имам поне рей минимап или някакъв мап. И да, ще проверя за минимап след като свършим епизода. И сега времето за... Така. На кирка. Ще си направим една брадва. Защото аз съм обожател на дървото. Ако не сте забелязали. Нали? Ще мина малко по-натука и ще се пусна на нормал. Виждам, че не лагва. Виждам Sugarcane. И ще отида го взема. Добре, тук е Plains в момента. Да, Plains. И съм между една гора, две гори и там има дървета. Бе да кажем, че са две гори. И така, мисля да живея по принцип. Ето, ей тук. Поне да са... Да бъда там. Поне да се. Ще искаме сидове, защото храна. Но малко сидове падат това. Не, ще го намаля супер много трябва да игра на норма. Така. Ще си посадя Sugarcane отново. Fuck you. И така, сега. Първо, нали, както винаги ще си направим една дупка. Здравейте, пилета. Вашите трябва да ви
направя нов дом. Вау, това ми изкара ангелите. Така, ти влизаш първо вътре. Влизай вътре по дяволите. Ти също. Айде, добре, айде. Айде. А така. Така се прави. Тук имаше още, вау. Добре, ела. Ела и ти. Да сте поне 4. Айде. Перфе. Така, още случайно някъде. Сам толкова ли бяхте? Толкова. Сега. Тук имам кол. Който ще трябва да взема. Така, близо има пещера. Наблизо има пещера. Фак. Мразя пещери, предпочитам си копая в Майншафт. Пак аз ще да кажа. Добре, ще трябва да използвам брадвата, като гледам. Не там, де спържоли ми трябват, fuck you. Де спържоли, перфе. Сега ще ми трябва още малко дърво и всъщност не, дърво няма ми трябва. Това тук какво е? Там и тук има нещо като не е мина. Така, айде да си отивам в бъдещата каштурка, защото все още дори не съм я направил. Да. Ще бъде някъде ето. Не, няма да я копая надолу в земята, няма смисъл. Така, ей, тук ще бъде. Така. На 71 леер сме, което пак не е ниско. Тъй, че добре, имам 21 и 23 и тук ще си сложа workbench-а. Тук си слагам печката. Всяко друго ще ни трябва. Поне един чест. Така. Ще оставят тия шитни, всъщност ще ми трябват за малко. Да си пускам храната да се пече. Така, една кирка. Така. Ти тука. Брадва. Брадвата е тука. И един меч.
овце. Остава едно кол. Нищо. Цак, цак, цак. И всъщност ще направя и две врати. Съм ги направил, обаче ще ги слагам. Те не могат ли да с... това е в снапшота. И да. Това ще бъде от мен за този епизод. Да сте го харесали. След малко ще имам още един. Не се играе. Всъщност няма да снимам още един. Ще разширя мястото. Имам чувството, че не се спамват никакви мобове. Обаче там видях овце. На изи съм поне. Ай, ще се пуснем на нормал. Вау! Съм пълен ретард. Добре. However. Слагам си брадвата да се пече. И добре хора, това ще бъде този клип. Да сте го харесали. И сам да се обърнем. Чао!